Националното училище по пластични изкуства и дизайн на академик Дечко Узунов е единственото учебно заведение в страната, което предлага на своите възпитаници да изучават лютиерство. От тази година тази професия влиза и в списъка на Министерството на образованието и науката за защитени специалности. Лютиерството, специалност класически инструменти, е специалност, която единствено при нас, тук в Национално училище по пластични изкуства и дизайн на академик Дечко Узунов се преподава. Вече години, в които ние си даваме сметка колко е важно производството на класически струнни инструменти да продължи в Казанлък, в Кремона. Поради тази причина през 1988-89 година влизат първите ученици в тази специалност. И се радвам, че днес много от тях са известни лютиери, които работят за цял свят. Колко ученици горе-долу се интересуват от това всяка година? Не всяка година имаме прием, а през година или през две. Тази година няма да има, но до година, през 2023-2024, ще започнем да подготвяме учените за следващата учебна година. Така че надявам се да има достатъчно кандидати и деца, които да не се притесняват, че това, което ще учат, е безкрайно трудно. То е трудно, но когато с любов правиш инструментите, които ще работиш, няма как да не се случват нещата. А какъв е приемът за тази специалност? Смисъл като изпит? Държат изпит по рисуване и по музика. Тъй като в края на своето обучение държат национални изпитни програми, по които се явяват на изпит по теория и изпит по практика. Така че би трябвало да могат да представят инструмента, който са направили, и да изсвирят на инструмента мелодия. Заради това и изпита е такъв. Знам, че ходят на практики. В Кремона, България, държат своите производствени практики. И всяка седмица колегата Никола Христов Николов е в Кремона с учениците. Радвам се, че там в самото производство могат да видят как се справят работниците и да си дадат сметка колко усилия са необходими, за да издържат на тази прекрасна професия. Радвам се, че специалността класически инструменти вече е сред защитените специалности в България. Националната изпитна програма за професия лютиер, специалност класически инструменти, е утвърдена на 22 март 2023 година и се надявам и сега нашите възпитаници да се справят отлично с теория на професията и практика на професията. В училището се изучават отблизо техниките и тънкостите на добрата цигулка. Обучението на ученици започва от 8 клас до 12 клас, като сега даже в момента имаме 3 паралелки, 8, 10 и 12. От 8 до 10 клас изработват по няколко пъти всеки един от детайлите на цигулката. След което 11 и 12 клас се започва изработка на определен модел, инструмент, който в 12 клас трябва да бъде абсолютно завършен и да може да го свирят, защото в същото време имат часове по солфеж и по цигулка, с което да извършат акустична проба на този инструмент. Какви са тънкостите на хубавата цигулка? Тънкостите на хубавата цигулка са не една. От подбора на дървения материал, който трябва да съхне поне 10 години, до направата, до разликата в различния модел на цигулката. Дори самите ученици, правейки вече в 12 клас, един и същи модел, виждат как на различен ученик, направен един и същи модел, уж по един и същи начин, но звука накрая е различен. Може би има общо на всеки различната грешка, която е допуснал, или на всеки различната душа, която е дал на инструмента, но накрая има разлика в звучението.
през последните години все повече желаещи има, които идват, кандидатстват на изпитите, които са. Всеки идва от тях с различно, дали някой от дядо си, баща си, които са били дърводелци, иска да продължат нещо такова, да се занимават най-малкото с дърво. Други имат чисто купнеш точно към цигулката и да продължат да се научат да го правят това нещо. Съответно, тези, които имат по-голямо желание, заминават в Италия да продължат обучението си в Кремона. Други от тях пък някои решават да продължат да работят в местната фабрика за струнни музикални инструменти. Не всички са свързани изцяло с цигулката, някои влизат в производство на китари от различен тип. Част от младите лютиери са провокирани да изучават тази специалност като продължение на семейна традиция, други от любопитство, а много от тях продължават и живота си в тази насока. Как реши да се захванеш точно с лютиерство? Ами, причините са много. Първо, аз обичам да ползвам ръцете си. Обичам да правя не само от дърво, каквото и да е с тях. От малък съм сръчен и дядо ми принципно е дърворезбар, дърводелец. Дърворезби е правил също и мебели. И от малък съм запален по дървообработването. Другото, което е, обичам да развивам нещата по мой начин, понеже това е една от малкото професии, които може да правиш както искаш нещата, в какъвто ред ти смяташ за правилен. И това също много ми хареса. Също така е идеална комбинация от бизнес, изкуство и също една от малките професии, които реално можеш да видиш от началото до края всичко, което си направил, да приема крайната си форма. Малко професии могат да се похвалят с това нещо. Тук нататък, на къде продължаваш? Продължавам към академията в Италия, която е най-признатата в целия свят. И там ще доразвия майсторските си умения. Като цяло подготовката започва първо, нали, трябва да сме отпочинали, тъй като работата с този материал изисква огромно наблюдение, някъде да не се получи хватване или случайно, не дай се Боже, се получи някаква пукнатина да се забележи още в началото. Първо трябва да сме отпочинали, и то много. Да не сме напрегнати, като цяло да сме напълно спокойни, за да може и да работим спокойно с материала. Какво те привлече към изработването на тези инструменти? Изработването на тези инструменти ме привлече първо от обичаме да слушам класическа музика и най-вече музика, която се свири от цигулка, виолончело, контрабас. И се запознах с този занаят, като дойдох тук в училище покрай учителката ни по музика. Още повече ми харесва това да виждам как, нали, началото от материала от трупче да се сътвори крайния вариант на инструмента и след това да се просвири и съответно да се свири на него. Ти се насочил към съвсем друга посока, но ще забравиш ли този занаят, така да го наречем? Не, ще се го запазя като хобби, през свободното време ще се го практикувам. Китарата ме привлече към тази специалност, защото от много малка се занимавам с този инструмент и винаги съм искала да разбера как се прави и да мога сама да се направя и да свира на него. А ще продължиш ли от тук нататък? Ами, мисля, че желая да продължа с тази специалност, защото много ми харесва. Обичам да се занимавам с по-пипкава работа, а лечерството е точно такава. Изисква много търпение, но също така и желание. Моя дядо, ние сме поколение дърводелци и почнах от малък да работя в къщи, да се занимавам с нещо и преди 2 години реших да пробвам какво е лечерството и дойдох на изпита. Хареса ми, продължих да го уча, сега след не се знае колко години може да отида и в Италия. Но ще видим как ще се стъкат обстоятелства. По
покри ли твоите очаквания това, което научи, това, което видя, това, което правиш, удовлетворява ли те? Да. Аз почнах от нулата и сега мога да кажа, че съм доволен от моята изработка. Лютиерството е една от специалностите, които са уникални като съдържание, а обучението по нея се завършва с държавен изпит.